аз да забравим той излъчен на миналата неделя по ОБТВ. Добър вечер, уважаеми зрители. През нощта валежи от дъжд ще обхванат цялата страна, като постепенно ще се усилват, особено в Южна и Източна България. Миналата седмица се шегувахме, че Балинска докара зимата по-бързо от вятъра на промяната. Понижението на температурите не само в северозападните райони от страната, но и във високите полета на Западна България и в почти цяла Северна България валежите ще преминат в сняг. Да, бе, да. Дунав замръзва и от Румъния слизат карпатските вълци. А в околностите на София има нашествие на пингвини. И не щеш ли, тази неделя Балинска отново реши да си пробута същата прогноза. Ама като казваме същата, имаме предвид буквално същата. Добър вечер, уважаеми зрители! Добър вечер, уважаеми зрители! Добър вечер, уважаема госпожо Балинска! Да сравним двете прогнози! Добър вечер, уважаеми зрители! И това ако не е дежавю? Не, но явно убити ви пестят от прогнози! Абе, за техен късмет времето все, че наистина се развали! Добър вечер, уважаеми зрители! Миналата неделя не поставаха с цели 20 градуса, тази само с 5! Ако така я карат, тук виж към ноември някъде му мучили! Добър вечер, уважаеми зрители!